Стратегии в директни съобщения. Направил си всичко правилно. Добро съдържание, добър профил, коментар, който се превръща в интерес. И тогава, в личното съобщение, разваляш всичко с едно Здравей! Искаш ли да научиш за невероятна бизнес възможност? клик, блокиране. Цялото привличане, хвърлено на вятъра, още с първото съобщение. Личното не е мястото, където продаваш. Там разговаряш и помагаш. Отнасяй се към него като към разговор между хора, не като към сейлс скрипт. Днес ще се научиш да започваш и водиш директни съобщения, които създават потенциални клиенти, а не блокирания. Смяната на мисленето. Разговор. Не продажба. Първо идва смяната на нагласата. В личното не влизаш да продаваш, а да разговаряш и да помагаш. Представи си, че на парти някой проявява интерес към това, което правиш. Не му изсипваш търговска реч, а говориш, питаш, интересуваш се от него. В диема е същото. Ти си човек, който говори с друг човек, не продавач, който изпълнява сценарии. Тази смяна на мисленето разделя личното, което привлича, от онова, което плаши. В личното не си продавач със сценарий. Ти си човек, който разговаря с друг човек. Как да започнеш разговора? Според това, откъде идва човекът? Начинът да започнеш зависи от това как е стигнал този човек до теб. Ако е оставил ключовата ти дума, енергия, дай обещаното и отвори разговор. Здравей! Ето ти ръководството. Кое ти е най-трудно с енергията? Ако е коментирал с интерес, продължи разговора от коментара. Видях коментара ти, припознах се. И на теб ли ти се случва след обед? Ако ти е написал въпрос, отговори с ценност и върни въпрос. Помогни първо, без условия. Ако е реагирал на твоя история или съдържание, разчупи леда естествено по тази конкретна тема. Първото съобщение. Златните правила. Първото ти съобщение задава всичко. Тези правила го карат да работи. Смъртната грешка. Копи-пейст продажбата. Грешката, която убива най-много потенциални клиенти, е общото продажбено съобщение, копирано и изпратено на всички. Здравей, красавице! Каня те да видиш проект, който променя животи. Хората го усещат от километри, знаят, че си го пратила на още 50 души и блокират. Това е чисто преследване. Обратното на привличането. Всяко твое съобщение трябва да е за този конкретен човек. За това, което той е казал или го интересува. Ако съобщението ти би свършило същата работа за всеки, значи е лошо. Ако съобщението ти би свършило работа за всеки, то не е за никого. Персонализирай или не пиши. Ритъмът. Нито преследване, нито занемаряване. В личното, ритъмът има значение. Не засипвай човека с 10 поредни съобщения, ако не отговаря, това е преследване и натоварва, но и не оставяй жив разговор да умре, защото не отговаряш. Балансът. Отговаряй с интерес, когато говорят. Дай пространство, когато не, и пази тона, без бързане, без натиск. Привличането личи и в ритъма. Този, който привлича, разговаря спокойно. Този, който преследва, задушава. Реален пример. Ана влачеше навика на копипейста. Изпращаше едно и също съобщение за възможност на всеки, който взаимодействаше, и я блокираха. Мина в режим разговор. Когато някой оставяше ключовата й дума, тя даваше ръководството и задаваше личен въпрос. По кое време на деня усещаш най-силно спада? Разговорите започнаха да текат, хората се отваряха и оттам излизаха реални потенциални клиенти, които искаха да знаят повече. Същата начална точка, друга нагласа. От продавачка, която плаши, към човек, който помага. Чести грешки. Да продаваш в първото съобщение. Плаши, първо разговаряй и помагай. Общ копипейст. Личи си и блокират. Винаги персонализирай за този човек. Да говориш за себе си и твоята възможност. Интересувай се от другия човек, твоето идва много по-късно. Да преследваш с много съобщения или натиск. Разговаряй спокойно, без бързане и без натиск. Практически съвет. Преди да изпратиш каквото и да е съобщение, направи си теста. Бих ли написал това на приятел или звучи като продавач? Ако звучи като продавач, пренапиши го,
докато зазвучи човешки. И винаги започвай с нещо за него или с ценност. Никога с офертата си. Целта ти в тези първи съобщения не е да продаваш, а другият човек да си помисли. Колко е мила, помогна ми без да иска нищо. Това усещане отваря вратата към всичко останало. Вече знаеш как да започваш и водиш разговори, които привличат. Следващата стъпка е да задълбочим как да разговаряш естествено през целия обмен, за да изграждаш доверие до момента на заявката за информация. В следващия урок ще видим естествените разговори, които създават доверие.